Добър ден, започва обедната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Боряна Цветкова. Премиерът Бойко Борисов свика на извънредно заседание министри, кметове и областни управители на Враца и Монтана, за да се обсъдят мерки за гарантиране на сигурността на населението във връзка с повишените нива на част от язовирите в страната. На заседанието беше взето решение да бъдат отпуснати 3 милиона лева за язовирите в община Хайредин. Освен това беше обсъдено създаването на нова централизирана структура, която се подпомага управлението на изкуствените водоеми при извънредни ситуации. Подготвят се промени в няколко закона, позволяващи при финансова невъзможност за управление на общинските язовири, те да минават във владение на държавата. Им дадем 3 милиона на Хайредин да отидат да правят язовирите. Само че те докато ги направят, трябва да минат сега през обществени поръчки, ще минат, още години ще минат, ще дойдат, ще ги обжалват и до тогава страховете на хората стоят. Снощи като си говорих с мета, той ми казва, нито за риба го ползваме тези язовири, нито за електроенергия, нито за напояване. Само че, нали, това отговарям на въпроса ми, като не са нужни, що не ги източите и да няма язовир, няма проблем. Защото казват инженерите, че на 100 години може да дойде един път вълна. А като гледате как се развиват природните и климатични промени, тя ж дойде. Всъщност тая каскада е за да успокои водата, да не залее надолу по-голяма площ, като дойде по-голяма скорост. По-голямата част от тези средства ще бъдат разходвани за реконструкция на приливника на един от язовирите и други дейности по цялата каскада от язовири, но те са с характер на строително-ремонтни работи, не са аварийни и ще се случат следващите месеци след провеждането на обществена поръчка. По разпореждане на премиера, от тук, заедно с областния управител на област Враца, с кмета на община Хайредин, с колеги от Министерство на транспорта, сформираме работна група в Министерство на енергетиката. Незабавно се включват екипи на предприятия Язовири и Каскади, които ще окажат помощ, подкрепа, така че дейностите по възстановяване на авариите да започнат още в рамките на днешния ден, за да могат хората да бъдат спокойни. Един от вариантите, който обсъждаме, но ще в сряда ще имаме точно решение, към Държавна агенция метрология и технически надзор да бъдат прехвърлени управлението на язовирите, които ще бъдат предоставени от държавата. Към момента няма в една структура да прехвърляме абсолютно всички язовири. Говорим само за тези, които са общински и общините не могат да управляват. Тъй като другите, още един път казвам към Министерство на енергетиката, се управляват правилно, там има средства, тъй като те продават съответно този актив за електричество и там не е необходима такава мярка. Ситуацията в община Хайредин постепенно се нормализира. Водата в язовир Рогозен е намалява с 28% от снощи до тази сутрин. Това съобщи и директорът на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението Николай Николов. Причина за повишеното ниво на водата в язовира се дължи на снеготопенето вследствие на затоплянето на времето. Рисковата ситуация, която беше на Рогозен 1, на практика е преодоляна. От 12 часа до 6 часа сутринта нивото на язовира е паднало с 28 см. Тоест усилията, които вложихме за изпомпване на водата от язовир и прехвърляне в долния язовир и наливането на скалната маса даде резултат. Нивата на всички реки в България задържат пълноводие все още под код червен. Тоест ние сме внимателни, наблюдаваме нещата, за да предотвратим човешки жертви. Сега, със средствата, които са осигурени из днешното министерско решение, се предвижда и цялостно изпълнение на проектите, които вече са направени от община Хайредин, така че наистина да се справим окончателно с ремонтите на двата язовира Рогозен и Бързина. Но преди това трябва да се предприемат начертаните днес на правителственото заседание мерки за аварийно справена с ситуацията, т.е. укрепване на преливника на язовир Рогозен, след като водата спре да се оттича и допълнително поставяне на сифони, за които вече са получени оферти, те са при кмета на община Хайредин. И с тази мярка ние ще се опитаме да изтеглим водата на кота 0, както беше преди няколко дни в този язовир.
благодаря на правителството за оказаната помощ финансова, която ни се отпусна, за да извършим спешно аварийни ремонти. И искам да благодаря на господин Бойко Борисов, който след един дълъг разговор вчера късно вечерта с него, днес своевременно реагира и нещата се случиха, така че ние да си свършим работа и да не застрашаваме повече живота на хората. В следващите две години се очаква икономически подем. Брутният вътрешен продукт нараства от 2015 година насам. Пазарът на труда достигна рекордни нива. А в резултат на увеличените доходи се наблюдава и увеличение на потребителското търсене. Това обясни пред телевизия Европа икономистът Калоян Стайков. Защо България беше извадена от доклада на Европейската комисия на страните с прекомерни икономически дисбаланси и какво означава това, разказва Диана Тодорова. България вече е извън списъка на страните с прекомерни икономически дисбаланси, където попадна преди 3 години заради фалита на КТБ. Цялостната икономическа обстановка е доста по-добра от 2015 година насам, а пазарът на труда достигна рекордни нива, заяви за телевизия Европа икономистът от Института по пазарна икономика Калоян Стайков. България влезе в тази група през 2015 година и причината беше фалита на КТБ, въпреки че всъщност такава оценка в самата класация на Европейската комисия липсваше тогава. След това беше оставена заради развитието на пазара на труда, тъй като той се възстановяваше така с леко забавени темпове и в последствие, нали, в момента и двата проблема вече не са на лице. Според Стайков, темпът на растеж на брутния вътрешен продукт е висок в сравнение с досегашния и с този на останалите страни от Европейския съюз. Основната причина е, че през 2017 година се наблюдава засилен принос на вътрешното търсене на брутния вътрешен продукт, включително потребление и инвестиции. Според Стайков, очакванията за следващите две години са този висок темп да се запази. Виждаме доста променена ситуация на пазара на труда, виждаме увеличение на разполагаемите доходи, виждаме ръст на прекредитирането, което също допринася за увеличаване на потреблението, така че като цяло ефектът е положителен от страна на търсенето. Икономистът увери, че излизането на България от групата на страни от Европейския съюз с прекомерни макроикономически дисбаланси е стъпка в правилната посока по пътя на България към еврозоната. Едно от условията за влизане, за присъединяване към валутно обменния механизъм 2 и към еврозоната, това е икономическото развитие на страната да е устойчиво. А след като има макроикономически дисбаланси, трудно може такова развитие да се нарече устойчиво, така че на излизането от тази негативна категория със сигурност се стъпка в правилната посока. Нещо, което обаче може така се наблюдава от доклада, това е, че така дългоочакваните структурни реформи се случват твърде бавно. И, както вече казах, последните 3 години България се намира в доста добра икономическа среда и това време може да се използва за по-сериозно провеждане на тези реформи, но за съжаление виждаме така известно забавяне при тях. Прогнозата на икономиста е, че в следващите 2 години икономическият растеж ще е по-висок от отчетения до момента. През 1999 година работническо менеджерско дружество, оглавявано от Корнелия Нинова, придобива 67% от Техноимпекс само за 70 000 щатски долара. Срещу тази първоначална вноска купувачът получава активи за над 3 милиона лева. Това разкри в предаването документите политологът Антон Тодоров. Вижте и подробности. На 13 януари 1999 година се подписва договорът за приватизация на 67% от акциите на външно-търговското дружество Техноимпекс. Купувачът е работническо-менеджерско дружество, оглавявано от Корнелия Нинова. Срещу първоначална вноска от 70 000 щатски долара, купувачът придобива активи за над 3 милиона лева, от които около 2 милиона с валута в каси и банкови сметки на дружеството. Това разкри в предаването документите политологът Антон Тодоров. Според официален доклад Министерството на икономиката от 1999 година относно проверката на годишния счетоводен отчет на външно-търговското дружество Техноимпекс за 1998 година, две седмици преди дружеството да бъде приватизирано от работническо-менеджерско дружество, оглавявано от днешния лидер на БСП, по сметките и в касите му има над 1 милиард и 800 милиона неденоминирани или над 1 милион и 800 хиляди деноминирани лева. Това са реални пари във валута, част от които около 2/3
клиенти са в задгранични сметки на дружеството, а останалите са в кеш в касите на задграничните бюра на външнотърговското дружество. Отделно Техноимпекс има активи за около 1 милион 500 хиляди деноминирани лева. Всичко това през януари 1999 година РМД-то, оглавявано от Корнелия Нинова, го придобива само за 70 хиляди щатски долара. Самата Нинова пък преди няколко месеца в интервю обяви, че нямало платени такива пари. Откъде ще взема аз тези пари да платя Техноимпекс, каза тогава лидерът на БСП. Сега към международните теми. Разследването на нападението срещу руския двоен агент Сергей Скрипал навлиза в нов етап. Днес премиера Тереза Мей свиква втора среща на кризисния комитет Кобра. Военните също се включиха в случая. Според медии на острова, властите умислят възможността да ексхумират телата на съпругата и сина на Скрипал, погребани в Солсбъри. Бившия шпион и ни дъщеря му все още се намират в болница в тежко състояние. Британската армия се включи в разследването на случая с отравянето на руския двоен агент Сергей Скрипал. Близо 200 военни бяха изпратени в градчето Солсбъри, където руснакът беше отровен с нервно-паралитично вещество в неделя. Специалните части са експерти в областта на употребата на химикали. Те са били повикани, за да обезопасят района и да проверят няколко автомобила около мястото на инцидента за следи от отровното вещество. Трябва да дадем на полицията времето и възможността да проведат разследването правилно. Ние като Министерство на отбраната им помагаме, като по случая работят наши военни учени, така че се надявам да има напредък. Вестник Daily Mail съобщи, че властите обмислят възможността да ексхумират телата на съпругата и сина на Скрипал, погребани в Солсбъри. Гробовете на Людмила и Александър Скрипал са отцепени от полицията и покрити. Вътрешният министър на страната Амбър Ръд увери, че разследването се движи по план. По отношение на следващите ни стъпки ще трябва да изчакаме, за да бъдем напълно сигурни какви са последиците от нападението и какъв е източникът на нервно-паралитичното вещество. Ръд ще проведе и втора извънредна среща с комитета Кобра, който оперира само при кризисни ситуации, като терористични нападения, например. Полицията продължава да твърди, че няма опасност за цивилното население в града, въпреки че вече 21 души са потърсили медицинска помощ след инцидента в неделя. Междувременно версиите за случилото се продължават да се увеличават. Според британското издание Телеграф, двамата може да са били изложени на отровното вещество в дома им. Сержант Ник Бейли, който също пострада от досег с веществото, е посетил дома на шпионина. Според вестника той е бил там няколко часа след като Скрипал и дъщеря му са били намерени на пейка пред търговски център. Русия категорично отрича да има връзка с опита за убийство, като Москва дори предложи да помогне при разследването. Асоциацията на притежателите на оръжия в Съединените щати заведе съдебен иск срещу щата Флорида. Поводът е приетият по-рано закон, с който се ограничава продажбата на оръжия на лица под 21 годишна възраст. Според асоциацията, документът нарушава конституцията на страната. Дебатът за оръжията беше подновен след масовата стрелба в училище във Флорида, при която загинаха 17 души. Националната асоциация на притежателите на огнестрелни оръжия в Съединените щати подаде съдебен иск срещу щата Флорида. Губернаторът Рик Скот подписа спорен закон, увеличаващ минималната възраст за закупуване на оръжие от 18 на 21 години. Същевременно обаче предвижда учителите и персоналът в гимназиите да бъдат снабдени с оръжия и обучени как да ги използват. Поводът за промяната в законодателството е масовата стрелба в училище в щата, при която бяха убити 17 души. От Асоциацията по оръжията обаче твърдят, че този закон нарушава втората поправка от американската конституция, която дава правото на всеки гражданин да носи огнестрелно оръжие. Скот, който е твърд поддръжник на оръжейното лоби, обаче се оказа притиснат от гражданското недоволство и многобройните протести след масовото убийство. Аз съм член на Асоциацията на притежателите на огнестрелни оръжия. Сигурен съм, че има и такива сред нас, които са съгласни с този закон, както и такива, които не са. Но сега действам така, както е правилно, като баща, дядо и губернатор. Имаме нужда от добри закони в нашите училища и повече лекарска помощ за психичното здраве. Законът също така забранява поставянето на специално приспособление, което прави полуавтоматичните оръжия в автоматични. По този начин пистолет или пушка не могат да изстрелват стотици патрони в минута, което според експертите води до много повече жертви при подобни инциденти. Приемането на документа именно в Флорида, където оръжейното лоби е изключително силно, се смята за важна стъпка на национално ниво. Други 5 щата вече дадоха заявка, че също готвят законови промени. Това са Алабама, Кентъки, Пенсилвания, Роуд Айланд и Юта.
Съединените щати имат повече възможности за кибератаки от Русия. Това заяви в специално интервю за американския канал NBC президентът на Русия Владимир Путин. Във фокуса на разговора беше темата за руската намеса в изборите в Съединените щати през 2016 година. Путин заяви, че този въпрос не го интересува ни най-малко. Защо смятате, че руските власти, аз включително, сме дали разрешение на когото и да било да се меси във вашите избори, попита риторично президентът. Той добави, че не е негова работа, ако някой руснак върши нещо подобно, защото имало 146 милиона руснаци по света. Путин нападна американските власти, че обвиняват Кремъл, но нито веднъж не са предоставили фактически документи или запитвания по въпроса. Изпратете ни нещо писмено и ще проучим нещата, добави Путин. В края на интервюто той дори представи Москва като жертва в спора, тъй като Вашингтон бил този, който е наложил санкции на Русия, а не обратното. Относно бъдещите отношения между Кремъл и Белия дом, той заяви, че е готов на диалог с Тръмп. Този американски президент има желание за разговори, но има сили, които няма да му разрешат, заключи Путин. Популистката вълна в Европа се разширява и резултатите в Италия са поредния пример за това. Мнението е на президентът на Института за публична политика Здравко Попов. Той беше категоричен, че противоречията в държавите на Стария континент са по уста Федерална Европа или Европа на нациите, а не както преди по направление ляво-дясно. Европа радикално трансформира своя политически проект. Той вече не е он и класически проект на така се каже, на търсенето на решение през дясното и лявото, а по-скоро търсенето на решение за бъдещето на Европа през двете големи, да ги наричем, идеологии. Нали? Едната идеология Федерална Европа, а другата идеология Европа на националните държави. Тези две идеологии в момента са своеобразно два типа идентичности на европейските граждани. И можем да кажем, че тези две идентичности са в тежък конфликт помежду си, защото проблема виждаме, че вече не е само политически, т.е. той не се дискутира и се осъществява само през политическите партии. Но благодарение на вотовете на гражданите, ние виждаме, че това е вече граждански въпрос относно идентичността, дали аз се възприемам повече като италианец или повече като европеец. Във френския град Лио днес и утре се провежда конгрес на крайно-дясната партия Национален фронт. Очаква се лидерът Марин Лю Пен да представи новата си визия за формацията, както и ново име, с което фронтът да се възроди. На 16-я конгрес на френската крайно-дясна партия Национален фронт се очаква да бъде решена съдбата на формацията, както и бъдещето на лидера Марин Лю Пен. Почти година след като загуби президентските избори от проевропееца Емануел Макрон, мнозина смятат, че Марина останала в миналото. Преди гласувах за Национален фронт, защото исках ново начало, но миналата година дадох гласа си за Макрон. Той ни даде надежда. Проблемът с Марин Лю Пен е, че тя идва от времето още преди Макрон. За да съживят партията, може би им трябва ново лице, което да се изправи срещу Макрон. Една от тактиките, които Лю Пен смята да приложи, е смяна на името на партията. Тази идея обаче беше посрещната със скептицизъм дори от бащата на Марин, Жан-Мари Лю Пен. Смятам тази инициатива като самоубийствена и за политиката, и за бизнеса. Отнема години, дори десетилетия да се наложи едно солидно име. Ако го смениш, все едно започваш от начало. Друга изненада, която популистката Лю Пен е подготвила, е присъствието на Стив Банън на Конгреса. Бившата дясна ръка на президента на Съединените щати Доналд Тръмп се очаква да се качи на трибуната и да държи реч пред членовете на Национален фронт. Все още не е ясно каква е целта на посещението на Банън в Лил. Еврокомисарят по търговията Сесилия Малстрем предупреди президента на Съединените щати Доналд Тръмп да уважава Европейския съюз като едно цяло. Тя се обяви срещу възможното изключване на Великобритания от закона за митата върху стоманата и алуминия. По-рано стана ясно, че администрацията разглежда възможността от списъка с държави за по-високи тарифи да отпаднат и други страни, като Австралия и Великобритания, например. Към момента пощадени са Мексико и Канада.
Има различни слухове относно това кой ще бъде включен и кой ще бъде изключен, заяви Малстрём. Комисарят подчерта, че Европейския съюз е едно тяло и Съединените щати ще трябва да уважи това, иначе ще оспори съществуването на целия Европейски съюз като проект. Малстрём добави, че това би било доста драматично. По-рано комисарят по търговията предупреди, че Европейския съюз ще се обърне и към Световната търговска организация, ако се наложи. В петък президентът изпълни заканата си и подписа спорния закон, въпреки предупрежденията на редица световни лидери, че търговски войни няма да са от интерес за никого. Меган Маркъл, бъдещата съпруга на принц Хари, се оказва по-популярна от херцогинята на Кеймбридж, Катрин. Това показва ново проучване, посветено на нагласите към кралското семейство, цитирано в Daily Star. Интересът към 36-годишната актриса от Съединените щати, прочула се с ролята си в сериала «Костюмари», се засили след като през ноември миналата година беше оповестен годежът и с британския принц. С наближаването на сватбата им през май, Меган Маркъл редовно попада в фокуса на общественото внимание. Годеницата на принца се радва на по-голяма популярност от утвърдената британска икона Катрин. Меган Маркъл отстъпва по популярност сред британците единствено на бъдещия си съпрунг в принц Хари, с когото свързани се чувства 32% от сънародниците му. Годеницата му е посочена от 29% от участниците в допитването. С по 15% следват принцеса Беатрис и херцогът на Единбург Филип. Херцогинята на Кеймбридж Катрин е получила едва 13% от гласовете. Зоологическата градина в Сан-Диего зарадва посетителите си в края на седмицата с представянето на традиционната джунгла от пеперуди. Всяка година хиляди красиви и пъстроцветни пеперуди политат в отдела за птици на популярния зоопарк. Повече от 30 вида от приказните насекоми могат да бъдат видени в зоологическата градина. Специалистите са сътворили истински рай за пеперудите, като е пресъздаден напълно реалния им хабитат. Влага, светлина и растителност помагат на насекомите да се чувстват в Сан-Диего като у дома си. Джунглата от пеперуди ще радва посетителите в продължение на 5 седмици, като събитието е еднакво интересно както за малки, така и за възрастни любители на флората и фауната. А у нас тематична изложба «Орхидеите» се открива днес от ботаническата градина на Бан. Посетителите могат да разгледат разнообразна колекция от стари и нови сортове орхидеи, събрани от всички тропически райони. Науката познава около 25 000 вида орхидеи. У нас едва 60 виреят при естествени условия, като 24 от тях са защитени със закона за биологичното разнообразие. Учените предлагат на посетителите колекция светя от всички тропически райони, както стари, така и нови сортове от популярни групи. Изложбата ще бъде отворена за столичани и гости на града всеки ден до 18 март от 10 до 16 часа. Това бяха и по-важните теми от деня до този час. Сега следва прогнозата за времето. Хубав следобед!